Кой е най-големият ти страх? Да не се случи нещо с децата. Типично за една майка отдадена това. Вярваш ли в любовта от пръв поглед? Вярвам в любовта от пръв поглед. Вярваш ли в конспиративни теории и НЛО? Ако трябва бързо да отговоря, по-скоро не. Компромис, който не би направила никога? И пак трябва да е нещо свързано с децата. Вярваш ли в късмета? Вярвам супер много, аз съм огромна късметлийка. А какво е луксът според теб? Спокойствието. Кой ти е любимият отрязък от денонощието? Сутринта, когато будят децата и се скъшва в тях, докато все още са малки и мога да го правя. Докато мирижат на бебенца. Историческа личност, на която се възхищаваш? Ами сега малко е тук пристрастно, защото винаги са ми, не винаги, много често са ми казвали, че намират някакви прилики между Джаки Кенеди и Клаудия Кардинале. В смисъл, като ми, на кой прилича Словена, на Клаудия Кардинале или на Джаки Кенеди? Да, сега като ми го казва, между това наистина. Ама, верно е това. И заради това, нали, аз много се запалих в някакъв момент, четях биографии, те прочетох и техните, така че те така много им симпатизирам. Те инспирират. Коя е последната книга, която прочете? В момента чета, какво беше нещо за глюкозата и как се отразява на тялото. В момента съм на... Верно, с тая здравоза. И последният въпрос е мото, девиз или цитат, който следваш, ако имаш такъв, разбира се. Нямам мото, девиз или цитат, просто имам нещо, което в трудни ситуации, като всички хора, когато ни се случи нещо трудно, тогава се сещаме, че нещо, в какво вярваме и така нататък. Аз просто винаги си казвам, че и това ще мине. И това ще мине. Това е прекрасно. Царство Ламон го е казал. Лудо Славенче, много ти благодаря, че ми беше на гости днес. Изключително ми беше приятно. Благодаря ти за това интервю, но както ти казах, не те освобождавам, защото ще те препитам още някои неща в Джуджи Тест. Така че след малко продължаваме. Лудо Славенче, много ми харесва това, Лудо Славенче, много ти е, много ти отива, защото си сладичка такъв. Продължаваме с Джуджи Теста, няма да те мъча много, само малко. Така, първи въпрос. Първото нещо, което правиш сутрин, всъщност аз ти ми отговоря, пиеш... и ти ли пиеш топла вода? Не топла, оставам си едно шенце вечер до леглото и звъня алармата в 6 часа и 4 минути. Сягам се с това, изпивам на екс половините и ставам. И отиваш да целваш децата. Добре. Никога не излизам от къщи без какво не излизаш? Телефон, ключове, повтарям си по 30 пъти, въпреки че много често ми се случва къде ми е телефона, аз говоря по телефона, връщам се, търся го, няма го телефона, говоря по него, но да. Така, любима дреха в гардероба ти е? Бялата тениска. Най-голямото удоволствие? Да се наспя, да съм с децата. Сега има и други удоволствия, за които е по-деликатно. За друго предаване. Да. Най-вълнуващият човек, който си срещала някога? Кажи ми, че можеш да отговориш вместо мен. Аз срещнах преди години с моя любим актьор от Холивуд, Уилям Дефо. И това беше най-вълнуващата среща в живота ми, защото никой не съм предполагала, че в България ще дойде холивудска звезда от неговия ранг. Това ми беше най-вълнуващата среща, наистина. И потвърди ли ти това възхищение или се разочарова? Да. Ние прекарахме цяла вечер заедно. Говорихме до 3 часа сутринта, бяхме в един ресторант и беше жестоко. Моят код фешън е? Моят код фешън. И той според зависи от сезона, от периода, от настроението. И последният ми въпрос, който не мога да не ти задам, ако срещнеш златната рибка, кои са трите въпроса, които ще ти зададеш? Първият ще бъде, мога ли да ти задам още 303 въпроса? Не е въпрос, извинявай, желание да си пожелаеш, чакай. Добре, първият ще бъде, може ли още много желания, нали? За да отворим вратичката. И после ще седна и ще ги мисля всички останали, които ми е казал, че може. Славенка, десетя, много ти благодаря, че ми беше гост, беше ми изключително приятно. И аз много ти благодаря. Искам да ти пожелая винаги да си носиш това детското в теб, наистина, защото е заразяващо и съм убедена, че всеки един човек, хората възприемат по начина, по който имат очите да гледат. Така че съм убедена, че всичко, което трябва да си е до теб и около теб, си е там и ще идва. И ще си дойде на място. Да. Аз ти пожелавам също и на теб и се радвам, че ми беше много днес на гости в предаването. Беше ми голямо удоволствие. На мен също. Благодаря ти. И аз ти благодаря.